Хора, аз съм Фарбой, тук до мен е Jumping Dancer и днес ще играем един паркур на име Паркур Мания. Дано клипа да ви хареса. Аз музика на мен като обаче. Добре. Ще се чуваме. Къде си? Кара. Скачи. Опа. Нищо. Това е лесно за сега. Още по-лесно. Сори, значи аз съм ятел. Ама кричи, че да, защото на едно поне да умрем по-бързо, защото не се чака. О, а защо съм чак тук, бе? Умрей. Това е честно. Не знам. Самия мапа иска да... Това е лесно. Гледай го къде ме връща. Това е гадно. Бързо, бързо, бързо. Аз се Хора, малко ще почекаме Ники да скача, защото аз като умра ме спомва чак и там е това легло. Чакай там. Ми щупи леглото, няма да правим след спам. Да, а и то докато стана вечер. Не ще ги щупи, че стане напред. Не, просто. Гани, ти така не помниш. Взех леглото. Я умри. Леглото ли се чупи? Да, Ами всичките. да, леглото. Ами само на онзи там, нали? На този, който... Да, само на един. Чакай. Аз няма да кажа. Само вече се изкарам. Ух! О, тук падаше така. Да. Бай, Ники. Бай, Бобо. Това го минахме. Хора, ако искате да знаете, аз съм просто понякога обяснявам. Баба ще ви каже. Аз побъснявам като постоянно умирам. И защо спавна ни отгоре на покрива? Не знам. Това е тъпо. Каквото пречи. Така че ето, тук не обад. Ага, ще те дърпа вода. Като падаш. Така. О! Май, гледа. Аз дали ще успея? За сега добре. Още по-добре. Това е леден мап. Само че са загадните нива там е малко гадно. О, за малко да го минах го! Защото не се знае дали трябва да се... Минах го, сега дали ще трябва чакам. да спринтнеш. Сега ще чакам. Следващото е много гадно, виж. Виж, гадория. Изчакай, това е много лесен мап да човек. Една част е лесна. Да, за сега е това първото тук е лесно, ама е това там мап гадно, защото ти не пада. Не! Как падна? Помня ти да крещиш. Дига. Извинете за психичните ми проблеми на парк. Боже. Не знам да просто. Yes. Слив, ама не мога да сподпудате яд. Поне не сме на това славата, че тогава... Така, още на блок, че не приятел. Аз го минах. You did. Come on, I shall tell him.
О, чупиш, какво грифиш мапа? Не грифя. От стъклото не мисля, че мога да се грифя нещо. Но както и да е. Гледам животните. Можеш и без такова да изгледаш. Аре, какво става, бе? Дай ти го мина. Не. Тук не трябва да се Добре. спринта. Аз не спринтах. Не знам какво беше това. Постоянно успявах, сега пък не мога да го мина. Тук трябва да спринта. Тук спринта задължително. Давай, бабо, аз те подкрепям. Тук сега трябва да спринташ, но да си много внимателен. Fuck you! Да! О, чесата, тук е малко гадно. Аз съм топ. Добре. Стой! Стой, бе! Ти на 10 смееш, защото... Ако минем, ще се смеем. А! Шифай. И си стой на място. Що лефна, бе? 100% че се ядосваш и аз оцелях. Така. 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 И аз минах го! Ще те чакам. Следващия е с стълби. Само не изтъл. Да, с стълби. Fuck you. Стига се ливал и джойнвал. Хайде играем в нещо отседавано. Хора... И това мисля да е Не, няма да спираме. за паркур. Отивай. Сега ще ви покажем нашето оцеляване, защото на него му писна паркур. Те го знаят нещо. Не го. Има случай. Не се провери. Да, ти пак ще го катиш. Нищо не сме направили Аз на... слагам. Нищо не сме направили на креатив, повярвай. Да. Просто на обикновено. Пишете която е. Само, че за това дърво го събираш, аз го строях. Не е много хубаво, трябва да го... В смисъл, трябва да го разширим малко, да сложим оградки, но това ще стане по-нататък. Поне не умря. Аз нямам майта го с мене. Да търсим трава. Аз ще ходя да търся трава и стой тук. Моля да не умри така. Хора, Бобо ще пожакса на къща. Той ще пазари. За сега. Ай, спринти, ще героя ми не иска да спринти. Не сме включили чудо. Ето тук в този банк би трябва да има трава. Но не те да пуска. Добре, ще включи чудовищата, защото телеста не са включени. Няма никакви мечове. Не аз. Аз имам брадвичка. Ще ги вземем с брат. Трябват ми скелети За бомба. за бомби, за да може така да... Си направим трава. За да мога така да дойде трава, да. Има шугъркен, пък няма трава. Това е тъпо. Не ми трябва шугъркен. Закупи то шугъркен. Знам, но има. Но Ако няма. имаше мина за Селстон, ако имах на кожа, тогава ще ми трябва шугъркен. За каст. Само, че нито и има... Има си... Много дини има. И прекалено много. И прекалено много. А къде? Поне имам спаун тук, а не чак.
Аз се бъдням. Динята може да се пече. Не. Просто ти бе. Аз ще взема моята брат. Моята бухалка. Да. Бухалка. Пръчки. Ще ме биеш с пръчки ли? Да, Ще ти забием брадата в главата. аз съм отцепена братка. И бухалка. Ей, бухалка, мен! Абе, я не ме би, бе. Бейла. Бабка мен се оплаши. А какво ста тук? Ти цяло мина, бе. Аз го изкупах. Мисля след няколко минути да спирам. Защото мога да снимам само до 15 минути. Гачка да мобилизъм. Не, просто трябва да си... не ми позволя... Мобилизъм нищо не направил. YouTube казва, трябва да си осигуря профила на мама, че да снимам по-дълго клиповете. Което е тъпо. Хайде, давай, осигури. Не знам как. Аз даже не мога да се разбера какво трябва Да си го... Да се знае, че е мой. Че е на мама, да. Аз... Искаш да си направим кошче. Буклук. Захватя. Защо да остане? Всичко, което не ми трябва. Теб? Включително? Не. Теб. Мама, ти е било да се качите. Аз огладнявам страшно много. Аз съм на 2 това. И аз съм на 4 и И огладнявам. сега ще умра. Пуф. Кокошка. Ами, но... Ние имаме 2 пари вече.